Човещината, емпатията се изразява в това да съчувстваш, да си загрижен и за другите, не само за себе си и за близките си. Затова в студените дни обръщаме поглед към бездомните хора и как се чувстват те. 12 бездомни от Пазарджик ще получат топла храна в продължение на 2 месеца от социалната трапезария на БЧК. Средствата за нея са осигурени от местния Lions Club. През последните години социалната трапезария на Българския червен кръст в Пазарджик често се оказва единствената възможност за някои жители на града да се нахранят с прясно приготвена и топла храна. И тази зима тя храни 12 бездомни. Всеки работен ден бездомните получават меню, което съдържа супа основно и десерт, който много често е плод. За ноември и декември прехраната е осигурена от БЧК, а за следващите 2 месеца средствата за храната са предоставени от Lions Club Пазарджик и са в размер на 2100 лева. Дарението не е първото, което те правят. Ние традиционно си подпомагаме трапезарията на БЧК и то в трудните месеци, винаги януари и февруари. Предпочитаме, инициативата си имаме, тя традиционно си става и мислим и за бъдеще да им помагаме. За хората без дом и препитание осигурената храна е от огромно значение. Помага ли ви сега това, че получавате по една храна? Да, помага. Помага, даже много помага. Действително няма къде да живея и... Тази храна ти е важна? Да, важна е, защото като няма средства. Доволен съм, да. Ние с тази храна не им решаваме проблема, но им даваме възможност да преживеят тези дни, особено студените дни. А как се установяват тези хора? Ние вече имаме достатъчно информация и картотека на хората, които са бездомни. Друга програма на Българския червен кръст осигурява храна на социално слаби хора от Пазарджик. Една комисия с представител на общината, представител на Червения кръст, определя тези 50 човека, които в рамките на 2 месеца получават храната. След попълване на нови документи, нова група от 50 човека продължава храненето за следващите 2 месеца. И ние ги ротираме, въртим ги, тъй като нуждите и хората, които желаят да се хранят, са много по-големи от тези 50, които могат да хранят. Така общо 300 души в неравностойно положение имат осигурен обяд през определен период от годината.